Walking in the street, hiding glances, finding shame. Тошко, много ми е драго да се запознаем. Да, най-после да чуя нещо от вашата група. Да. Че то цял албум. Да, стигнахме до там вече да изведем цял албум. Толкова материал натрупахме, че даже се чудахме какво да махнем, за да се вместим все пак в 10 песни. Защо Сателит? Сателит, защото това е песента, с която албумът започва. Това е песента, която според нас най-добре така обхваща посланието, което носи и на глава в себе си. И това е, че всички сме свързани един с друг повече, колкото си мислим. Всички сме пренници, предаватели на енергия. И между нас има нещо, което не можеш да го пипнеш, не можеш да го назовеш, но то ни държи заедно. И трябва да го намерим и да видим смисъл в това. Да сме заедно на едно място, на една територия. Според нас е много актуално послание. Може сте за първи път пред камерата на БНС сцена. Какво трябва да се знае за вашата група? Защо се казвате така, що закръстате? Така можете да се казвате всякак. Можехме всякак. Вътрешно сияние, както е преводът на български, е нещо, което според нас обхваща това, което ни се иска да носи музиката ни. Затова се кръстихме така. А това, което според мен е най-важно да се знае за нас, е, че правим изцяло авторска музика, стремим се тя да звучи модерно, адекватно и смислено и да дава на хората нещо в деня им и в живота им, добавя някаква стойност за тях, което може да звучи шаблонно от една страна или може да звучи амбициозно даже като план, като цел. Обаче за нас това е смисъл да създаваш музика в днешно време. И ако успеш да докоснеш до един човек и да промениш по някакъв начин деня му, и то особено в тези нелеки времена, хората им това, за нас тогава има смисъл от нашето съществуване и изобщо това, че правим каквото правим. Сияете в София. А къде ще представите новия албум? Имате ли намерение страната на феновете? Да, ще направим едно мини турне, макар че не са най-лесните времена за концерти и за организиране на събития, няма да пропуснем да го представим и в Варна на 3 декември, в Бургас на 4 декември, след това в Пловдив на 11. Така че ще обиколим основните градове, където знаем, че има хора, които ни очакват. И няма търпение ние да ги видим вече с дискове в ръка. Кажем, ето това е, което може да видим този диск, да. Изглежда много добре. Да, радвам се, че ти харесва. Каролин и Калабур се казва, човек, който направи дизайна. И много ни харесва това, че някак успя да осмисли музиката ни в образи, което винаги е трудно. Ние не бихме могли да го направим, не бихме могли да го измислим. Можем само да си представяме някакви образи, които ни носят нашите песни. Той го направи, затова съм много щастлив, че има такова издание и че стигам изобщо. Това си е важна стъпка за групата. Ние вече планираме следващите ходове. Може да попитам, този албум вече е факт. Отивате ли напред? Да, отивам напред. Ние имаме доста планове. От тях си вече за някакви свидания в чужбина. Естествено ги имахме отдавна, но пандемията обърка нещата за известно време. Имаме и планове да се развиваме жанрово. Вече имаме следващи идеи, доста смели. И за стилово разнообразие, за това изобщо както изглежда, как звучи вече и на гол 2.0, когато вече дебютният албум е факт и правим така втора голяма крачка. На добър час от целия екип на BG Radio и да се виждаме все по-хубави поводи и по-често. Разбира се, много ще се радваме. Благодаря и аз. Don't believe what it says. Still who I want, all the way to me. And I just don't wanna hurt you. Say one thing. I just don't.